Много съм добре. Изгледа така всяка второ загуби две точки. Да, смятам, че нелепо загубихме мача, в смисъл двете точки. Заслужавахме според мен повече победата, но най-вече искам да поздравя и двата отбора за хубавата среща с така много добри ситуации и положение. Такива мачове смятам, че показват, че имат бъдеще нашия отбор. Надиграхме според мен Лудогорец, създадахме повече положение от тях и показва се това и че подкрепата на публиката, които виждат, че последните мачове след разделянето бюроя, ние играем по съвсем различен начин. Смятам, че до сега с всички отбори диктуваме темпото, диктуваме ситуациите, повече голови положение. За съжаление, чух коментара на Стойчо Стоев. Той смята, че ние сме освободени, но според мен не е много верно, защото тая победа ни връщаше в играта. Сега продължаваме, но доста по-трудно. Все пак, вярвате ли, че е възможно да стигнете до това трето място? С оглед на играта основно. Ами, смятам, че ако бяхме победили, имахме реални шансове, защото точките, които ги броя всички не са 9, те са 6, защото последния мач в Стара Загора ние така иначе трябва да го взимаме. Така че не се знае какво ще стане. Но за това по-важно е, че върнахме надеждата, настроението на хората, на трибуните и добър мач за бюро. Съжалявате ли, че не се случи малко по-рано, преди да се раздели първенството? Това вече го повтаряме много пъти. Естествено, че съжаляваме, защото точките, които загубихме, пак казвам, щяха да говорим съвсем други неща сега. Но поздравявам момчетата за агресията, за раздаването. Няма какво да се връщаме на заря. В това, което ме питате за изгубени точки срещу по-така, да кажем, задължителни победи. Но тук са хубавите мачове, тук идват публика. Смятам, че и останалите срещи ще направим така, че хората да посетят и да се радват на добра игра в Стара Загора срещу ЦСКА и Левски. Той говори за напрежение и вие говорите за напрежението, което Берое се отразило в загубените мачове. Не е ли много лесно оправдание за футболистите да говорим, че когато са под напрежение, трябва да изкарват максимума си и тогава да го демонстрират? Ами аз не казвам, че ние сме под напрежение, но казвам, че имахме... Не, говорим за грешките, които допуска Берое, че бяха тогава отбор беше под напрежение. Ние, когато бяхме под напрежение, бяхме под напрежение веднъж, взехме си мача с Ботевраца и Слески. После пак станахме под напрежение, взехме си двата домакински мача срещу Дунав, Руса и Етер, най-важните, за да влезем в шестицата. И оттам нататък нямаме напрежение, играем добре. Загубихме обаче, знаете, срещу Витоша тук, случва се. Няма какво да коментираме и да се връщаме. За мен е важно, че в момента отбора играе доста добре всички тези вече минали мачове в този плейоф. С наближаването на края на сезона ще започнем да ви питаме за селекция за играчи с изтичащи договори. Появи се тази седмица информация, че са започнали преговори с някои от тях. Имаме преговори, водя преговори по-точно, с почти всички футболисти, които искаме да останат. И на 90% са ми се разбрали. В най-скоро време нещата ще ги обявиме. Знаете, че практиката е при нас. Всичко официално, чрез нашия сайт. Няма какво да криеме. Водиме преговори. Момчетата така показват все пак това, че искат да играят в бюроя и може би ще получат договори. Склонен ли е Мартин Камбуров да приеме новата роля, която Александър Томаш още предишния матч заяви, че той трябва да се съгласява постепенно с нея? Ами, Мартин Камбуров е така фундаментален футболист за всеки един отбор. Смятам, че той има достатъчно интелект футболен и друг, че да може да влиза и да в всякакви роли, като когато в момента, както е ситуацията, изкара една много неприятна болест, не се е възстановил, както виждате, когато влезе, може би малко късмет ще да отбележи още с първото докосване. Така че няма какво да коментираме. Той е достатъчно доказан футболист и мисля, че нямаме никакви проблеми с тази ситуация.